Какво става, менове? Аз съм Тото Геймър и днеска ще играем на Clash of... Чакай, бе. Ай, какъв Clash of Clans, бе? Аз имам Giant Chest, бе. Имам Giant Chest 5 арена, чай го отвориме, после ще си играем на други игри. Royal Giant, почти 7 левел. Колко пари иска? 1000 коинс. То 17 минути до новите карти. Ето го. 1 минута. Да се молиме за принц. Принц! Искам принц! 3 от 4. Така. Айде. Да му. Абе аз да не го правя 4 левел, той Бейби Драгон, бе. Да. И сега ще ми се паднат. Чай си направо скриншот. Опа. Ай, как може ми се паднат кенани, бе? Абе... Баси. Ти ще ги направя 9 левел сигурно. Да, ще мога 9 левел. 9 левел, Кенън, представете си. Басти, бей. Абе, бас шиваната игра. Кой ще играм? Ей това. Кар дрифт ще играме. Така ще я направо я спирам. Ара, та игра, не знам що, ама зарежда бавничко. Последната класа имам и не съм играл от няколко дни. Не, на тая ще играм. Ама понеже съм на зарядно, може би да не карам добре. Газова марината. Али? Аз преди много играех Кар Дрифт. И пак казвам, ако сте чули на Дрифтерчо акаунта или там профила в Google, в YouTube, ще снимам с него утре на Майнкрафт, защото трябваше днеска,
Направихме клипа и дойдоха едни идиоти и прецакаха абсолютно всичко. Не искам да споменавам имена. Утра! Мадафак. Направих утра комбо. Пак ли бе? Нещо... Оф. Баси бъгата игра. Само излизам от пистата. Много е бъгаво. Утре със сигурност ще има клипче на Майнкрафт. И ще бъде качено. Това го правя винаги за точки. Защото ми трябва 4800. А тази кола не мога да тръгне. И с нея не съм свикнал, защото е много силна. Това си дрифта така за точки. Абе сега ще ви покажа с една кола, само си свърша мапа. Да си взема парите. Ще ви покажа един баварец. С него си дрифта. Доста. Ето. Пуу. Баси шитавата игра. И съм на зарядно. И затова баш не се справям. Този вой го взех. Мулти прекрасно. Ама той я не. Наръчна. Така беше речна. Къде е двигател? Няма ръчна. Фъст. С първо къде изгледам клипчето. И така отново сме тук. Сега ще покажа, събирам фентези за това, защото е от нови апдейт и трябва да има всичките коли, които са с коинс. И е това Blackjack. Гледайте какво готино. Али има още една кола? О боже. Това какво е? О, баварец. Друг. Тая доста дрифти. Тор. Той е баварец, за който ви говорех. Това пак доста дрифти. И това дрифти. И кое е друго? Той е Nissan. Значи в момента ще карам с тая Мавика.
Аре, бе. Това. Добре. Ама май съм с рейсинг двигател. Да. Как дрифт съм. Ма, това не ми пее. Искам мюзик. Сан Пелезо. Има и first person. Ама на него не мога да карам. Така тук си дрифта за точки. О! Абе, кой ми е дал книжка, бе? Май, добре, че това не е наистинско. Така няма карам. Ей, това беше добро. Чакай, ще карам. Е, така. Ама ако се не блъсна... Опа. Вижте какво готино Нисанче. Аз па Нисанче Мазда. Само къде нищо не виждам. Изпуснах дрифта. Оф. Така нищо не става. Е, как си карам аз? Тото геймър кара така. Защото за шофьор не става. Ето, видяхте ли? Това просто играта е бъгава. И съм на зарядно. И не съм играл от мулти много време. Ей, така ще карам назад малко. Се погазарим. Сега трябва да спирам клипа. Не направих никакви дрифт поинти. Ще си карам на first person. Това до колко му километража, бе? Това колко е, бе? Чакай, бе. Абе, спри, бе. Де, какво прави? Абе, не мързай, бе. До 360. Само дето няма звук. Не знам що. Той волан ми пречи. Чакай, ще го закрия. Али и така по-яко. В момента съм закрил волана. И карам без спирачка. И карам по-добре. Сега вече не съм. Личи си. Не знам. Ама... Както в заглавието, отваряне на Джанча 6 арена и не играя карт дрифт.